Нашата галактика Млечен път гъмжи от планети и звезди, всяка със собствена уникална история. Вече разгледахме няколко планетарни системи, като Алфа Кентавър и Глиза и техните потенциално обитаеми планети, които се намират на сравнително близко разстояние до нас. Но днес ще се отправим към една от най-далечните и загадъчни планетарни системи, която разширява границите на нашето разбиране за Вселената. Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да научите всичко за най-студената екзопланета, откривана някога. А сега, нека да започваме. Това е OGLE-2005-BLG-390-LB и е най-студената откривана планета до сега, с температура на повърхността от минус 220 градуса по Целзий. Планетата също така е наричана Хот от астрономите. Това име идва от популярната вселена на Междузвездни войни. Поради сходствата си следената планета Хот, която се появява във филма Империята отвръща на удара. Тя се намира в планетарната система OGLE-2005-BLG-390L, разположена в съзвездието Скорпион, на разстояние от Земята около 21 500 светлинни години, близо до средата на галактиката ни, което я прави една от най-далечните планетарни системи, откривани някога. Тази система се състои от една звезда и една планета. Но като се има в предвид огромното разстояние, на което се намира от нас, възможността за съществуването на други планети не е изключена. OGLE-2005-BLG-390L е червено джудже, тип M, масата му е 22%, радиус около 17% и интензитет на светлината около 0,04% от тази на нашето Слънце. Температурата на повърхността му е около 2700 градуса по Целзий. Предполага се, че средното разстояние между Хот и нейната звезда е между 2 и 4 астрономически единици. Това е далеч извън обитаемата зона на тази малка звезда, по-далеч отколкото разстоянието между Слънцето и Марс. Тази планета е доказателство за силата на съвременната астрономия. Откриването на толкова отдалечена екзопланета демонстрира напредъка на нашите технологии и методи за намиране на светове извън Слънчевата система. Този леден свят беше открит през 2006 година от Астрономическата обсерватория на Варшавския университет, а неговото идентифициране бележи значителна крачка в разбирането ни за екзопланетите. Методът, използван за откриването на тази планета, се нарича гравитационно микролинсиране. Този метод се основава на ефекта на общата теория на относителността на Айнщайн. Когато една звезда или друг масивен обект преминава пред друга, по-отдалечена звезда, гравитацията на предишния обект изкривява и усилва светлината на задния обект, като създава ленс ефект. Ако предният обект има планета, тя ще допринася за този ефект, като създава допълнителни пикове в светлината крива. По този начин астрономите могат да откриват планети, които биха били невидими с други методи. Масата на този замръзнал свят е около 5,5 пъти по-голяма от тази на Земята, а радиусът ѝ е приблизително 1,6 пъти по-голям от земния. Поради тази характеристика учените описват като суперземя, планета, която е по-масивна от Земята, но значително по-малка от газовите гиганти като Юпитер или Сатурн.
някои астрономи спекулират, че планетата може да има скалисто ядро и много тънка атмосфера. Поради голямото разстояние до своята звезда и сравнително ниската температура на звездата, учените предполагат, че повърхността на тази планета е изложена на екстремно ниски температури. Това я прави най-студената екзопланета, откривана до този момент. Въз основа на нейната маса, учените предполагат, че тя е скалиста планета. Макар, че не е изключен факта, тя да има ледени или газови компоненти. Ако това е скалист свят, тази температура би направила повърхността й да се състои от замръзнали летливи вещества, които на Земята биха били течности или газове, вода, амоняк, метан и азот. Всички те биха били в твърдо състояние. Ако обаче планетата не е скалиста, тя би приличала на леден газов гигант, подобен на Уран, макар и много по-малък. Учените предполагат, че гравитацията на екзопланетата е приблизително 1,5 пъти по-силна от тази на Земята. Това означава, че човек, който тежи 70 кг на Земята, би тежал около 105 кг на повърхността на тази планета. Тази по-силна гравитация би оказала значително влияние върху движението и физиологията на всички потенциално живи организми, ако такива съществуват. За разлика от планетите, които сме разглеждали до този момент, се предполага, че Хот вероятно не е приливно заключена към своята звезда. Това предположение се дължи на голямото разстояние между планетата и звездата й. При толкова голямо разстояние, гравитационното влияние на тази малка звезда вероятно е недостатъчно, за да причини приливно заключване. Следователно, Хот вероятно има нормално денонощие. Въпреки това, продължителността на деня и нощта остава неизвестна, тъй като няма точни данни за скоростта на въртене на планетата около оста й. Орбиталният период на планетата около звездата й е приблизително 3650 земни дни или около 10 земни години. Ако живеехме на тази планета, никой от нас нямаше да достигне етап, в който да иска да скрие възрастта си. На Земята средната продължителност на живота е около 80 години, което би било еквивалентно на 8 години на Хот. За съжаление, поради огромното разстояние, на което се намира тази планета от Земята, информацията, която учените успяват да извлекат, е изключително ограничена. Това прави изследването на планетата трудно, а много от нейните характеристики остават предмет на предположения и теоретични модели. Заради суровите си климатични условия, екстремно ниски температури, липса на течна вода и вероятно тънка атмосфера, учените смятат планетата за негостоприемна и неблагоприятна за съществуването на живот. Но дори на Земята съществуват организми, които могат да издържат на подобни екстремни условия. Бавноходките са микроскопични животни, известни със своята невероятна устойчивост към екстремни условия. Те са способни да оцеляват в среда, която би била смъртоносна за почти всички други форми на живот. Те могат да оцелят при температури до минус 272 градуса по Целзий, което е само 1 градус над абсолютната нула, както и при температури до 151 градуса по Целзий, макар и за кратко. Тези способности се дължат на тяхното състояние на криптобиоза, при което метаболизмът им почти напълно спира, позволявайки им да оцелеят десетилетия без вода. А когато отново попаднат във влажна среда, те се съживяват и продължават нормалния си живот. Удивителните способности на бавноходките включват и устойчивост на радиация, хиляди пъти по-висока от тази, която би убила човек.
Те са способни да поправят своето ДНК след радиационно облъчване и са първите животни, които са оцелели в открития космос. По време на експерименти на Международната космическа станция, те са издържали на вакуум, космическа радиация и ултравиолетово лъчение. Освен това, бавноходките могат да оцелеят при налягания 6 пъти по-високи от тези в най-дълбоките океани на Земята, което ги прави изключително устойчиви и подходящи за изследване на възможността за живот в екстремни условия извън нашата планета. Въпреки учените да определят планетата като негостоприемна за живот, бавноходките ни показват, че животът може да процъфтява в условия, които изглеждат невъзможни за оцеляване. Това доказва, че дори в най-екстремни среди животът намира начин да оцелее. Въпреки че за хората тази планета изглежда негостоприемна, бавноходките ни напомнят, че живота може да бъде много по-гъвкав и устойчив, отколкото предполагаме. Ако тези микроскопични организми могат да оцелеят в почти абсолютен вакуум при температури близки до абсолютната нула и под влиянието на висока радиация, кой знае какви непознати форми на живот може да се крият на подобни планети. OGLE-2005-BLG-390LB е уникална планета, която илюстрира колко разнообразни и екзотични могат да бъдат световете във Вселената. Със своите екстремно ниски температури, по-силна гравитация и дълъг орбитален период, тя е напълно различна от всичко, с което сме свикнали на Земята. Въпреки че все още има много неизвестни неща за тази планета, нейното откритие е ярък пример за това колко голяма и мистериозна е Вселената. Идеята за това видео е на един от моите абонати. Ако и вие имате предложения за планети, които искате да видите в бъдещи видеа, споделете ги в коментарите. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре и да го споделите с приятели. Това помага изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Също така, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получите известие за следващото ни приключение. Междувременно може да изгледате някои от предишните видеа. Не забравяйте да споделите мнението си за видеото в коментарите. Благодаря за вниманието и до следващия път!